Въпрос каква е стратегическата роля на НАТО и вечна ли ще бъде ролята на НАТО. И аз наистина казах, че много се надявам в един момент конфликтите на земята да престанат и да няма необходимост тогава от земна намеса на НАТО, земна намеса на НАТО, но веднага цитирах Далай Ламата, който преди той беше гост на Атлантическия клуб 91 година, вероятно помните. Тогава ли го е казал? Не, той го каза преди няколко дни в свое интервю, че очаква извънземни да се появят и смятам, че в този контекст НАТО може да придобие една качествено нова роля, за която малко хора мислят за сега. Земна намеса на НАТО, очаква извънземни да се появят, НАТО може да придобие една качествено нова роля, за която малко хора мислят за сега. Добре, благодаря ви за това интервю. Очакваме извънземните.